Добро утро! Пожелавам на всички една хубава, добра седмица и ще коментирам за пореден път българския футбол в Бет лигата. Няма коментирам останалите лиги, защото мога да коментирам и матча на Реал Мадрид колко слабо започна. Мога да коментирам матчовете на другите отбори, но аз искам да се коментирам и в Бет лигата нашата. Ще започнем с най-важния матч, хубавите матчове. Не видяхме кой знае какво качество до сега. Има още два мача да се изиграят, но исках да направя клипа днес, където да коментирам. То няма да се промени класирането. Първи, втори, трети, пети, шести, десети. Мисля, че ще остане същия начин класирането. Така, искам да коментирам в момента матча. Първия матч 1-0. Хубав мач ли, здраво мач ли. Видяхме ги, нали, за българския футбол. Бе добър матч, окей. Да. Не съм го гледал, видях кадри някакви, нали, защото няма как да гледам всички матчове. В събота гледах голяма част от матча ЦСКА с Славия. Просто не знам, ЦСКА-то не върви добре. Не знам какво ни върви, селекция или както викаш и коментатора, селекцията нещо от футболистите нещо не могат все още да се разберат. Окей, тръгнаха с загубата от Догорец, ще коментираме, нали, Евана и на Догорец, мога да кажа, може в Европа да са се изложили. Но в FBet се държат. Аз съм си върен лескарин, но коментирам мачовете без да вземам позиция. Коментирам както си седи мачовете. Така. Много слаба игра на ЦСКА. Второто по време си поиграха малко футбол, натиснаха, имаха повече положения. Вярно, трябва да дадат. И играч на матча, може би, беше вратаря, Костал Босато. Спаси ги от разгром минимално 3-0. Не знам. Това е проблема, ЦСКА трябва да си погледнат много хубаво какво ще става, защото няма как, когато не играеш, да искаш да ставаш шампион. Така бяхме, може би, и ние левскарите преди няколко сезона. Нямахме правилните стъпки, губихме, не знам, ръководството, нещо, не знам какво им проблем. Там не знам, лично аз не знам, просто гледам това, което гледам на терена. Това, което гледах на терена, въобще не ми хареса това, което гледах на терена, беше ужасно. За отбор на ЦСКА с претенции да са поне в топ 4, топ 3, третия от миналата година, който игра с ЦСКА 1948 загуби. Не знам, аз за Европа загуби квота. Нямам някакви големи коментари, неща да правя, просто коментирам моментното състояние, няма значение, като трети за първенството, въобще няма ги никакви. Няма как да са. За момента няма как. В момента, ако играете с Левски, ако играете дори с Ботев Пловдив, аз съм сигурен, че дори Ботев Пловдив ще ги бият. Сигурен съм, че дори Ботев Пловдив могат да ги бият. Около Пловдив. Всеки отбор може да ги би. Добрите. В момента съм сигурен, че ако играят дербито Левски ЦСКА тази седмица, Левски ще ги бият. Левски ще ги победи минимум 2-0. Как ще ви? Слаба форма на ЦСКА, добра форма на Славия, много хубав футбол. На контратака играха, както си трябва, дори си имаха техните възможности, отърваха много възможности. Ева на Славия. Славия фърли много силна ръкавица в този мач в ЦСКА за да влезе в топ 5 на F5 лигата. И ева. Следващите матчи само гледах
и сега сутринта малко някой такова. Слаба работа. FBET лига си е слаба нашата лига. Няма как да я мерим. Дори с гръцката суперлига не можем да се мерим. Това няма как да се мерим дори с гръцката суперлига, защото аз съм бил в Гърция близо 14 години и съм гледал гръцкия футбол, какво става. Има голям напредък. Затова не имам да се мерим с тях. Както и да е. Останалите отбори, останалите мачове бяха чисто, не знам какво да кажа. За вчерашните матчи слабо, хубаво, голяма борба. Слабо, много слабо. И сега идва ред да коментирам на дербито на... Не че ЦСКА София не беше дерби, Софийско дерби столично. И беше хубаво дерби, но най-голямото дерби може би двата отбора с най-добрата защита. Двата най-добри отбора в момента, които са в FBET лига с 100%. Все пак, окей, вече Левски 90% успеваемо, защото имат загубата от Лудогорец. Вижте сега. Аз като фен на Левски, да, признавам се, че очаквах може би някаква загуба, 2-1 нещо, или едно равенство 0-0, или 1-1 нещо. А пък защо и не 1-0? Очаквах, че може да стане нещо. Ядосах се, гледах го мача целия. Съдията пак на някои моменти прецака мача, имаше 2-3 нарушения, които за Левски не ги даде. Някакви пребързани жълти картони. Изважда Георги Кабаков. Жоре. Отнасям към него, към така Жоре. В Европа как свириш добре, бе, брат? Безпристрастно. А в българското първенство. Свирай си хубаво, човек. Свирете хубаво, съди. Не дейте да проваляте мачовете. За малко да даде дуспа за Лудогорец. Окей, първоначално да. Когато погледнеш на живо моментното състояние, аз викам край, сега дуспата е дадена. После като се видя, нали, това VR, то до някъде и разваля. VR до някъде... Да ни кажа някоя дума, която не е за YouTube. Но според мен VR не е хубаво нещо. Не съм за VR. Аз съм против VR. Преди VR много мачове завършваха така, както се гледа на терена, без да се гледа повторно, вторно, трето. Чакайте, и сега чай ще видим. Това за кого го измислиха? Вземаха това от баскетбол. В баскетбол имате, дали има нарушение, дали има 3 точки или 2 точки, дали е стъпил линията. Окей, там съм по-съгласен. И същата работа VR се използва и в тениса. Дали топката е аут или топката, нали, деца вика. В такива спортове окей, поможе да се гледат. Могат си футбол на терена. Защо ни погледна VR, като имаше фаул срещу Мустафа Сангаре, да кажем? Аз не го говоря като Левскаре. Имаше чисто избутване фаул. И понякога не е нещо, фаул и жълт картон. И това е опасно се тръни, може да. Така, съдийство няма много да коментирах го в 2-3 думи. Нашето съдийство винаги е било шантал. Така. Набързо да коментирам играта на Левски и на Лудогорец. Ще почна с домаки на Лудогорец. Играха много хубаво футбол. Ако бяха играли така с Карабах, щяха в момента да играят плейоф в Шампионска лига и щяха поне да си спечелят 100% участие в Европа. Сега не знам с този отбор, който се паднаха. Да не успея да се касия. Да не играят хубав футбол, както играха с нощи, защото Лудогорец е класен отбор. Лудогорец е добър отбор. Си го признаваме. Има добра защита, има добро нападение. Знае фаза защита, фаза нападение, веднага. Имат европейски футбол в тях. Играха си много хубаво. Доза късмет им помогна за победата си 1-0.
Сега веднага ще върне лента назад 2012-2013 сезон, когато Левски така ги победи с шут на Станислав Ангелов, ако си спомням хубаво, който рекошира и влезе във вратата им тогава. Доза шанс. То, ако нямаш шанс, ако нямаш късмет, ако не изгреши защитата на противника, няма как да вкараш го. Играха си. Не, че нямаха проблемите в защита, не, че нямаха техните грешки. Просто отбора на Левски не можаха да се възползват. Ева, честита им победа. Надявам се 5-6 място тази година да си го задържат. Като фен на Левски го казвам. Така, сега стигам до Левски. Левски, първото по време, окей, първите 15-20 минути бяха дали инициативата на домакина. Може би да, повечето от играчите на Левски не познаваха играта на Лудогорец. Повечето я знаеха. Има играчи стари, нали, в футбола, които бяха миналата година. Станислав Генчев, според мен, направи една грешка. Със състава грешката му на Станислав Генчев. Не трябваше да почне с двамата нападатели. Според мен трябваше да се запази Мустафа Сангре за смяна. Трябваше да го пусне в 60-65 минута. Тогава той си е адски динамит. Мисля, че Мустафа Сангре с Алекс Колев още не са, дори на 60% още не са за нападението на Левски. Хубав мач стана, здрав мач стана, битки, окей. Чисти голови положения, не може да се каже, че имаха Левски, така че матчът добре ще да и добре, много по-хубав резултат ще да и да свърши 0-0. Според мен равенството 90% ще да е добре. Окей, отгоре си вземаха победата, случи са гола, ева. Нов треньор, може да се каже в мъжкия отбор, защото треньор им е в третия състав, в дублиращия състав е играл, тренирал, така че хубава битка, здрав матч стана точно този. Останалите станаха пак здрави матчове, здрави битки, се раздават себе раздаване имат от отборите. Слаба лига сме, да, но до някъде е добре, че нямаше много голови. Значи това означава, че защитите действат добре за сега. Щом допускат малко голови, защитите на отборите действат малко окей. По-добре действат. Надявам се днеска, не знам, може да направим малко клипче утре за днескашните мачове. Ще видим как ще завършат. И надявам се следващия кръг, 6-тия, да видим хубави мачове, голови, красив футбол, респект. Видяхме и в матча Левски Лудогорец Левски. Да, искам да го видя и Левски ЦСКА, да има респект помежду отбора, между двата състава, защото имаше много моменти респект към двата от състава. Уважение, те си познат много хубаво, много добре се знаят. Така че завършвам клипчето с това, че имаме здрава битка в FBET Лига, но нямаме качеството. Така че за сега заслужаваме това, което имаме в лигата, това, което имаме в Европа, си го заслужаваме. Така че коментирайте, споделяйте, харесвайте, казвайте каквото искате отдолу на клипчето, абонирайте се за канала ми. Абонирайте се да ме следите, това не е моя канал. Не се нарича канал моето. Както ще да е. Пожелавам ви лек ден, хубава и успешна седмица на всички и нека Бог бъде с всички нас. Чао, довиждане, до нови срещи.